Сега гад ми крал малека тама сте. Аз ви видя да подбила. Браво! Каника ми е сюза, не си вгадо видео. Пока кани сюза вгадо ми видео, мура. О! Денкало, the first fail. The first fail. Денкало ги сюзе, ден. Я сюзе с хайля, хайля. Не кани ги сюза, петата.